Здравейте, които ме гледате, аз съм Емо на ВГ, тук с мен е Турбо. В този сервер има Survival, Creative, Skywalk, PvP Arena. What is така? Турбо... И сега чекам. Не знам дали Skywalk е отворен. Да, Skywalk е спрян. Сервер е много хубав за PvP. Дорого. Да знам какъв е. И да, так се сменя. И Турбо, ако гледаш тази белката. Да, видяхте как сме. И не знам какво да кажа. Какво да каме? Ало? Хора, вижте как някакъв си много по-човек гледа табелката 5 часа, вижте. Вижте сега, как много Майнкрафт 1000 часа гледа табелката. Е, това е. Не знам какво да кажа. Това ма ревю. Не е да играм PvP цял ден. Хора, то си много луд. Къде си роден, в Перник ли? Е, това беше от мен. Чао. Да ме гледате, не ставате.